Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Dynasty Gaming BG, и тук до мен са Трифорс. Кажете здрасти, бе! Човек! Добре, здрасти! Човек! Нали знаеш, че това ще го качим на общия канал, който е Трифорс? Господине! Аз ще го качи на моя. Добре, качи го. Добре, качи го на. Ще го кача... Пенармо. Чакай да си усилил. Аз имам крафтинг тейбъл, не дейте да си имате крафтинг тейбъл. Ами усили си го, приятелю. Да, ще си го усиля. Така, аз ще събера дътно. Хей, кал. На мен пак ми е бъкнал скина. И кал. Така да преди малко не се чувахте в клипа, я кажете пак Ама ви, чувам се екото ужасно. Абе, я кажете пак здрасти, защото бяхме слушалки и ви не се чувахте в клипа. Здрасти! Браво. Ала, ужасно е. Намали си малко микрофона на Skype. Кой аз не... Чакай, ти с какво снимаш? Ами С какво снимаш? С какво снимаш? Пънч да кал. Пънч да кал. Ай, пънчит. Пънч да кал. А, да, и ние сме на 1.7. Да, не, но 7. Лека Ма просто. хората не ми забелязват и има акация в И какво ти пука? Може да си помисли, са нубове, че... И много... Така че... О май гад! О май гад! Айде хора... Чакай малко. 1471 FPS. What the fuck? Ага. Аз снимал с... Ма знаеш какви настройки са? Аз снимал с 30 FPS. Аз съм с Optifine, бате. И съм на... Аз съм на 16 чунка и съм на Fancy и Smooth Light Maximum. Аз съм на 36 чънка. Няма 36 чунка, човек. Има 36 чънка. Кажи му Трю. Да, има 36 чанка. И как ги... Ами защото ние сме с Optifine, бе. Optifine ти позволява само такова. Напротив, аре, Options. Extreme. View Settings, Render Distance, къде е това? Екстрим е най-горното 32 там, най-горното. Най-горното екстрима е 13 чунка. Напротив. 13 чънка са поне... 13 чънка са нормал. До някъде е нормал short. Човек, нали знаеш, че фар е 8 чунка? Фар не е 8 Фар не чънка, е фар е... 8, фар е 16. Ако кажем фар плюс е... Фар плюс е към 20 някакво. Да. Хора, я проверете, ако имате на лънчера, какво пише. Абе хора, я ти си инсталирай Minecraft Optifine. Да. Хора, Ние сме с най-новата версия, за да ни пише така, бе. ами, само да ти кажа, че в новото, там, където пише на новите версии, нали ти дава Note? Нали ти дава Note? Казва ти 32 и фар. Нали ти пише какво е най-новото в играта? Там като отвориш лънчера. Нали ти го пише? Не го пише. Аз ще ви При мен го пише. И знаеш какво пише? Колко? Ами пише, поправено е... нас Пише, поправено е. Наско върни за те, Даро спика. Човек, не знаеш как ми е името. Олеле, боже мой. Олеле, боже мой. Олеле, боже мой. Ама това пише Наско. Не пише Наска. Ами, Мой как? Виж акация саплинга. Виж акация саплинга. Виж акация саплинга. Пънч да кал, get some. Да, знаете, на новото Note, там където на мен ми излиза на лънчера с премиума, пише поправено е да се дига рендър дистанса след 8 чунка. А знаете, че на 1.6.4, т.е. преди 1.7 е било само фар. Т.е. това излиза, че фар е 18 чунка. И в момента аз съм на двоен фар. Ако сте на екстрим и вие сте на двоен фар. И си го спрете, защото ще се прецакат комповете. Аз съм с Intel Core i7. Добре, сега да събера дървото. Аз съм на фар. Аз съм само на фар 16 чунка. Хайде. Чакай, Добре.
Човек, удари ме още веднъж, ще те прибих, майка. Не бе, сериозно ти говоря. Ай, убихта. Ета, панчета, Ай, убихта. Убихта. Аре. Взели ми айтеми. Вие докато се биете, аз вече съм. О, кирката ми е точно до лавата. Са тук. Ама ти се заспомни. Докато се биете, аз вече съм. Ела ме виделс. Аз събирам дърво, за да правя къща. Ела ме видите какъв съм, бе. Нямаме храничен. Еми, чакай. Какво пиеш, бе? Оп! Стила Не, пиеш. дали ме има... Да, значи, оп. Оп. Това си е моя форум. Ето, маки вятъра. Аре, фрасни ме още веднъж и вернеш се. Бате, я представи. Аз спокойно си събирам дърво и някой зад мен. Шляк. Не мога да го щупа. Давай, бате, върни ми всички. Бате, чакай. Ти също ще ги откраднеш. Няма, аз ще се върна. И само да... чакай. Династи нещо си сам си. Е! Аз си глича. Хаско ти взе половината, ай. Рой, пичен глич. Да, знам, мишката е специално мъза. Не, на мен нещо там, където ми Ами, айтемите. някакъв глич. Абе, при Хаско са. Имам глич там при квадратчетата. Я си провери инвентара и имаш кожени работи, нали? Не, имам само един ледър туник. Еми да, дай ми го. Това е Кой мой. е? Моя е, аз си ги крафнах тия. Ето, заповядай. Откъде те кожа и заклуха виж кожата, не бате? Върни ми са армора. Династи. Слушаш ли ме? Династи, върни ми армора. Слушаш, чакай малко, бе, електромиро. Династи. Върни ми го. Ще те делам. Династи. Името ми за YouTube е Megaforce. А това, че отгоре на скина ми пише нас от 2003, първо не се пише така. Второ, оставих само, защото нямаше свободно име в Minecraft Community. Мислиш, че не искаш да си сложа Megaforce ли? Не питах. Пише, this username was be taken before 2 years. Село! Село! Бате, знам. Заби ми! После да ми лаги. От какво е? В момента имам 0 FPS. Дигна се. Опнат ли съм? Добре, и пак дигнах 1000. Запи ми е така за половин минута жестоко. Защо не съм опнат? Опнат си! Мой приятел. Не бях. Как яко ми заби, само... така и не можах да мръдна. Няма Blacksmith. Ама има картофи и моркови, бе, бате. Ма няма Blacksmith. Много ти пука. За мене, ето тази Вие къща. ли открихте, бе? За мен ето тази къща. Вие ли открихте, бе? Да. Бале, аре, тъпо си на вас. Не дей, аз съм си в моята къща. Аре, Ай, ние... пак си правя такова. Я искам да видя трета Си правя workbench. Аз ще взема малко уит. Аз имам уит. Колко? Да. Трябва ми 19 уит. Тога всички селяни се напитат при мен. За един емералд ли, бе? Не, Какво? трябва ми. Ела да видиш какво си написах на къщата. Какво? Ела. Come here. Ела бе, човек. Чакай само малко да си взема уит. Синасти. Ела. Чакай да си взема... Синасти. Ау, бе! Ела да видиш, че си... Аз си написах къщата, ако искате. Ето ви табелки да си напишете и вашите къщи. Ела бе. Човек.
Стига, Ако стига! изгубя всичко. Ако сме. Аз се бия запада. Ето ти това, ето ти табелка. Вземете си табелка да си надпишете къщите. Дадох ви табелка и на двамата. Аз си надписах моето. Моето ще бъде една Ти си скала Еро. Аз ще спирам на 15. Аз избираме това. Дай номера, ба. Венчер. Аз ще спирам до 15 минути. Династи. Династи. Дай 10. Династи. Ехо, бе. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Не искам никога. Искаш ли да го качим в общия канал, защото така или иначе, като снимам аз, ще трябва да сменям URL-та. Ако така, ти ще запишеш първи епизод, аз ще запиша втори, Трумиро ще запише трети. Аз нямам, това си е моята къща. Това е моята къща. Моята къща аз има табелка. моята къща. Бати, това е моята Давай. къща. Моята къща си е това. Защо има дупки под дърветата? Кой се глича от тъпия скин? Еми, то. Тъпия ми скин пак е станал на Стив, защото е тук. Стив не е тук. Напротив, изглежда ужасно. Ами аз поне не съм Стив. Аз къде ще живея, бе? Ще дизейбъл на PvP-то. Ще дизейбъл на PvP-то, сериозно ти говоря. Как се? Disable ни. Ма не, аз верно ще го дисейбълна. Как се? Аз къде ще живея, цял е, бате. Ако ме убиеш още веднъж, ще го дисейбълна и няма да го пусна отново. Чуя малко, аз да направя. Ще намеря начин хакерски да ти влезна в компютъра, да ти изтрия този клип и после аз да си снимам в моя си сервер. О, бате, ако ми хакнеш компютъра, направо ще там ще претегна. Човек, ти си на 200 км от мен. Чакай, Окей, аудио. Окей, сега. Искам... О, защо? Видя ли какво написах? Не погледна. Не погледним. Не ще погледна. Изчакай само да си. Не чети Такова малко глас. къщата. Не чети на глас. Дай си спри клипа. Моля. Така, какво? Моля, спри си клипа. За малко. Докато го прочетеш само. Какво докато чета? Като го прочетеш, си спри клипа. Докато го прочетеш, си спри клипа. Аз не снимам клип. Верно ли? А кой снима? Омага. Не снимаш ли ти? Аз снимам. О, Династи, нали ти снимаш? Викаш снимаш ли? Омага. да, той снима. Да, бате, ама аз за моя канал снимам. О, това ще бъде хат. Бате, за какво би? Спирай ПЕ-5, бате. Ти сгона биха. Стълбите няма да стигнат за никъде. Защото ти ме кина. Ти сгона биха. Добре, давам ти всичко. Ето. Ей, Гора, ако някой има дърво, нека ми го даде. Ще ми трябва много. имам дърво в честа. Имам дърво в честа. Because my house is gonna be like a boss. Имам дърво. Мразя ти стълбо, защо се слагаш на обратно? Само това ли е? Да, само това имаш на себе си. My house is gonna be like a boss. Викам тук, my house is gonna be like a boss. Викам, мразя те стълбо, защо се слагаш на обратно? И пак се сложи на обратно, супер нагло. Бате, как къщата ще ти бъде 6? Няма къщата ми да бъде 6 етажа, влезе на второ. Абе, 6, бе! Как къщата ще ти бъде 6? Нали ти викаш, къщата ще ми бъде 6? Нали къщата ще ми бъде като 6? Казах лака бос, не е бос. Лайка бос, значи като 6. Значи... Научи се на английски. Are you see me? Аз празнам. Like a pro. Нищо смешно. Така. Як съм си, бе? Ей, как ме яд, че не снимам. Значи, това ще да е супер.